Дошли в днешното видео, където ще играем една много интересна игра, която аз измислих. И тя е, че ще играем, просто ще казваме примерно Шампионска лига. Първият епизод ще бъде Шампионска лига тази година, 2023-2024 сезонът, и ще познаваме, примерно групата, която са Байерн Мюнхен, Копенхаген, Манчестър Юнайтед и Галатасарай, мисля, че беше, кой ще излезе и така. След малко ще ви изясня повече. Така, сега почваме. Така, група A, кой ще излезе? Според мен Байерн Мюнхен ще завършат първи и Манчестър Юнайтед и Копенхаген или Манчестър Юнайтед и Галатасарай ще се борят. В смисъл, ще има някаква битка. Изцяло малка, защото Манчестър Юнайтед са доста по-добри. Но Манчестър Юнайтед ще си излезе от тази група. Сега следващата група, която е доста под въпрос. Първи ще бъдат Арсенал, но Ленс се представят доста добре, ПСВ също, както и Севиля. Но аз лично мисля, че Севиля ще продължат. И за сега Галатасарай в Лига Европа и ПСВ в Лига Европа, Севиля, Арсенал, Манчестър Юнайтед и Байерн Мюнхен продължават. Група С. Според мен Наполи, колкото и минал добър сезон да имат, все пак това са Реал Мадрид. Но тук борбата за третото място ще бъде доста голяма. Но първо и второ място, първото ще бъде от Реал Мадрид, естествено второто от Наполи. Може ли да стане някакъв обрат, но най-много Наполи са първи, Реал Мадрид втори. Тук Брага, те са доста добри, Унион Берлин също. Миналият сезон стартираха много добре, но след това знам само, че спаднаха и не мисля, че са много добре. Но въпреки това, аз мисля, че Унион Берлин завършва трети, отиват в Лига Европа и Брага съответно четвърти. Така, група D, Бенфика и така. Според мен Интер ще завършат първи, но тук спорът е голям. Но може би ще заложа за Бенфика, защото леко им симпатизирам. Залцбург трети и Реал Сосиедад четвърти. Не ми се иска да са четвърти, но никой друг от отборите не ми се иска да отпадат. Следващата група тук е доста спорно. Ясно, че Атлетико Мадрид най-вероятно ще са първи, но за второто място бих заложил на Лацио, но може и Фейнорд. В смисъл, ще има драма. Кой от двата отбора ще продължи, пишете в коментарите, но за мен е Лацио, Фейнорд, Лига Европа и Селтик четвърти. Групата на смъртта, най-интересната група. ПСЖ според мен е с огромните амбиции, ще завършат поне втори, но от друга страна пък Милан ще няма да са чак толкова добре. Борусия Дортмунд не знам как ще са. В смисъл, без Белингам няма много добри играчи, но мисля, че Милан ще са втори и Борусия Дортмунд трети. Нюкасъл, колкото и миналият сезон да им беше добър, Нюкасъл, ама такова. Следващата група мисля, че е ясна, даже то се е подредена: Ман Сити, Лайпциг. И ми се иска Цървена звезда да са трети, но най-вероятно Young Boys ще са трети. Както да е, последна група и доста интересна. Кой ще е втори?
Защото ясно е, че Барселона ще са първи. За първи път моят приятел е голям фен на Барселона. За първи път не се пада с Байерн Мюнхен или с някой добър отбор. Но, според мен, лично, както са си наредени тук, ще бъде класирането. Може Шахтер Донецк да ни изненадат, но предвид развитието не ми се вярва. Така, сега продължаваме какво ще направим. Тук в тази група, доколкото аз помня, Байерн Мюнхен бяха първи в тази Севиля. И сега, пускаме Байерн Мюнхен да играят с Севиля. И за мен лично Байерн Мюнхен ще победят Севиля, колкото и да не ми се иска. Сега са Ман Юнайтед и Арсенал, предвид резултатът им последният матч. Не знам как ще завършат, но се надявам да са добре. Тук залагам на Арсенал. Имам много приятели, които са фенове на Ман Юнайтед. Ще ме съжалявате, но спешно ви трябва нападател. При защита как ви е контузена, но ако ви се оправи до тогава, ще направя един шот, в който си променям мнението за това. Сега продължаваме нататък. Тук първи завършиха отборът на Реал Мадрид срещу Бенфика или Залцбург, но по-скоро Бенфика. Мисля, че Реал Мадрид ще бият Бенфика с резултат горе-долу 3-1. Първите мачове тук не казах какъв ще е резултат, защото наистина не знам какъв ще е резултата. Но да, аз мисля, че ще е така. Сега играят Интер Наполи. Първият от група Д и вторият от група С. Тук ще има много интересно италианско дерби, но мисля, че Интер ще победят, колкото и да ми е трудно да го призная. Аз съм скрит фен на Интер. Не само това и да. Сега, Фейнорд, които... Не, те ще са в Лига Европа. Лазио, които са трети и... които са втори, да извинете ме. И ПСЖ, мисля, трудно ми е тук да позная, но ПСЖ, да. ПСЖ, Лазио и ПСЖ, мисля, че ПСЖ ще ги бият нещо 2-1, 3-1, зависи как да се пусна. Това е единият матч, двата не мога да ги смятам, в смисъл не знам как може единият да е 2-1 за Лазио, другият 3-1 за ПСЖ или не знам. Както и да продължаваме напред, сега са Милан срещу Атлетико Мадрид. Но сега отново се обосновавам защо Милан ги сложих втори. Въпреки, че те може да са първи, но въпреки този голям опит в Лига Европа, в Шампионска лига, извинете ме, не мисля, че те ще успеят да минат амбициите на ПСЖ и парите. Но може и историята да се окаже от огромно значение. Така, сега Милан срещу Атлетико Мадрид. Мисля тук, че въпреки всичко Милан ще ги бият. Може да е 1-1 или 2-1 после. Не знам, но има и голям шанс да се стигне до Дуспи, според мен лично. Но това не е значение. Да продължаваме напред. Вече почти 9 минути се обяснявам. Така, Ман Сити първи срещу Порто, които са втори. Помислях си между другото, че играят Ман Сити Барса, но първи и втори играят. Но както да. Сега, Порто според мен ще паднат с 3-1 или нещо такова. Може и по-голям, може и по-малък резултат. Но Порто съжалявам много. Харесвам ви, но Бенфика повече и харесвам. Сега са Лайпциг и Барселона. Тук естествено победа за Барселона. Защото те наистина почнаха да се поуправят. Мисля, че взеха двамата Жуао, извинете. Така. И така. Барселона почнаха да се оправят, взеха двамата Жуао.
Жоао Феликс и Жоао Кансело. Мисля, че взеха още един играч. Да, продадоха Фати, но взеха доста по-добри играчи на тяхно място. Жалко за Жоао Кансело, но не знам, пишете в коментарите, защото наистина не съм сигурен дали сделката станала, но така, сега продължаваме напред. Първият матч, тук вече ще се теглят жреби, но аз мисля, че отново ще се срещнат Манчестър Юнайтед и Байерн Мюнхен, защото как да ви го кажа, ако Майя Юнайтед бият Арсенал, но те не ги биха. И замълчавам, за да е по-драматично. Ще се срещнат Арсенал и Байерн Мюнхен. Интересно. Байерн Мюнхен ще бият. Нали реално, виж сега, тук може би Ман Сити ще спечели отново, защото аз съм и фен. В моята игра, поне ако искате да направите с такава игра, може и с приятели, ако искате с други хора, пишете в коментарите, но наистина ще е доста трудно. Така че да, Байерн Мюнхен ще победят трудно за Арсенал. Имам предвид. Сега тук ще се изправят според мен лично Реал Мадрид и Интер. Реал Мадрид и Интер и победа за Реал Мадрид, естествено. За жалост, но победа за тях. Тук ще бъдат Атлетико Мадрид и... Не, момент, чакайте. Милан и ПСЖ? What? Чакай, верно ли? Да, Милан и ПСЖ. Наистина, те ще са. Колкото и да ни е трудно да го признаем, отново след групите ще са те. Поне според мен и според тази моя игра, ако може да го кажем. Това не е точно игра, но да. Милан ПСЖ, кой ще победи? Човек, много е трудно. Добре, значи ако след... Не знам. След дълго време мислене... Мисля, че Милан ще победят. Не за друго, защото ПСЖ, колкото и пари да имат, освен ако Милан не продадат някой класен играч като Рафаел Ляо, примерно, ако е продаден, в смисъл, не знам, момент само да ви състава на Милан за всеки случай. Players, така. Да, Рафаел Ляо още е там. Полиши взеха. Да, мисля, че Милан ще победят. След това ще малко мислене, не знам защо, но мисля, че фаворитът за победа е ясен. Естествено, ако Милан изобщо успеят да се измъкнат, защото и Борусия Дортмунд ние го самих нощи в групите и ПСЖ, ако се измъкнат. Но за сега да преговорим. Тук Байерн Мюнхен ще играе срещу Реал Мадрид. И Милан ще играе... Чакайте момент. Да, точно така. Байерн Мюнхен срещу Реал Мадрид и Милан срещу отбор, който сега ще видим. Малко срещу кой ще играе Милан. Дали срещу Барса или срещу Ман Сити? Тук е много трудно. Колкото я съм фен на Манчестър Сити. Барселона с един доста класен отбор и с история. А пък и Ман Сити си продадоха повече играчи. Колкото и да ми е гадно и да не искам да го правя, ще кажа, че Барселона тук ще победят,
защото те купиха много класни играчи това лято. Жуал Феликс, Жуал Кансело. Мисля, нали ще купуват. Мисля, че ще купуват още. В момента им видим състава плеерите, така да го кажем. Да, ето виждате какъв състав. Ограбиха Ман Сити, взеха също и Гюндоган. Виждате, че тук Жуал Феликс е тук и Кансел май няма да идва. Но ето виждате какъв просто легендарен Dream Team от всякъде. И така след още малко мислене, защото все пак съм фен на Ман Сити, мисля, че Барселона ще победят и Милан се изправя срещу Барселона на полуфинал, а Байерн се изправя срещу Реал Мадрид. Така, първият матч да прегледаме набързо играчите на Байерн Мюнхен. Така, Хари Кейн нападение, зад него Томас Мюлер, Мусиала Кимих, Лерой Сане и Мане може би. Защитата не им ги знам тук, Алонсо Дейвис, Алпамекано, Ким Мин Джей не мисля, Горецка може да е дефанзивен халф, Делихт. С трима защитници може да са и Майона на врата, но не знам. Все още нищо не сме видяли, нищо не сме чули, но преглеждаме само отборите и като гледам имате доста трудни мачове Байерн Мюнхен, особено за Шампионска лига, но сега да видим и на Реал Мадрид. Така сега ще видим и на Реал Мадрид играчите, но мисля, че ще са по-класни. Но тук, поради факта, че Бундеслигата не е чак толкова, така да го кажем, класна в сравнение с тази на Ла Лига, мисля, че може би Байерн Мюнхен ще победите. Ето виждате колко класни играчи има тук, но мисля, че Байерн Мюнхен имат доста голям и шанс да победят, поради факта, че знаете, те са доста по-добри, но Байерн Мюнхен също могат да победят. Защо? Защото играят с по-слаби отбори в Бундеслигата. Но дали това ще е така? Ами, не знам. След преглеждане и премислене на нещата, мисля, че победител ще бъде Реал Мадрид, въпреки всичко, защото, както видяхте, имат доста по-класни играчи, ако Байерн Мюнхен не купат някой друг. Сега продължаваме напред с Милан Барселона. Преглеждаме набързо Милан играчите. Така, хоп. Минаваме през това, отиваме при играчите. Гледам в Google, както виждате. И ние преди ги видяхме. Но тук мисля, че в финал знаете кой ще е. Така, мислям, че на финал ще бъдат Барселона, защото, както казах и преди, има доста по-класни играчи. Така, отиваме Шампионска лига. И сега на финал, дами и господа, са два доста добър отбор. Ще има Ел Класико на финал, според моята игра. И според мен, защото симпатизирам на Барса, но Реал Мадрид тук ще спечелят. Изцяло, не по мое мнение. Изцяло по статистики, по играчи
и като цяло по новини напоследък. Не искам да ме съдите, съжалявам ако вашият отбор не е стигнал надалеч, но наистина Реал Мадрид спечели Шампионската лига за огромна жалост, защото аз не ги харесвам, но няма как просто примерно да кажа Етия, Антрел спечелиха Шампионската лига, защото ме кефат. Да, играл съм с тях на FIFA, гледал съм мачове, кефът ме горе-долу, но не мога така да им дам победата. Съжалявам. Финалите от тук всяка година от 56-та до 2021 можете да паузите видеото, ако искате да ги изгледате. И сега снимката отново от Ливърпул, България. И виждате колко шампионски лиги има всеки отбор. Това са доста стари данни. И бих казал, че Ман Сити вече имат една. Реал Мадрид има 14. Така че, да, като цяло това е. Може да спрете отново видеото и да видите. Е така, въпрос е кой ще спечели Шампионска лига тази година в ранен живот и според тази игра, която аз направих, направете и вие. Препоръчвам ви, чао и до нови срещи.